как ще... Сега жребия първо всеки един тегли в кой сектор ще бъде отбор. Да. А и Б. След това вече теглим за място. Да. Секторите са номерирани, значи върховете на фидера ще ви бъдат пред колчета или зад колчета. Да. Няма да сядате на място, а просто върха ще бъде на самия номер. Значи защото сега един е ливак, другия левичар да е по-точно. Затова върховете пред номерата. Тежка захранка се подава само с прашка в първоначално. Браво! По време на състезанието... 15. По време на състезанието може да подават с прашка черви, гранула, царевица, жито. Браво! Храната само с кошничка. По време на състезанието. За да ни стават гели, тъги и така. Сега почваме да теглим. Сега са първи. Сектор Б. Котсто. Гледай да гледаш. Б. Наско! Ама чак ти какво теглиш? Ти няма да теглиш. Я ще участваме, бати. Немаме. Чакай. Гръвна. Гръвна. Това трябваше подбор да ги... Това ти казвам, че по-хубаво направо да теглиш. Подборно? Няма. Така, Иво и Токи. Колки да тегли? Аз ще тегли за нас там. Това накрая ще окаже само един сектор. Абе, че да видим има ли абе? Има три пима, бе, имало. Жорката е борката. Аре, Боби, тегли това. Не гледай. Стига това бъде. Аз стига за... Че да видим, да ги верим до грамаш. Всички има бъде, двамата. Въто е по-тежки. Грамаш, да. Ени и Цецо. Тегли. Айде на древни. Ай, я. Бой вън. Аз го видях как се гледна вътре. Да, и после се обръща и се гледна. Дян и Ирян. Ти мамо мисли Цецо. Дян и Бъв. Ще кажа. Аз не че гледам. Как изкарахте? Имаш топичко. Не, ти миналото си пак казва. Дат филе. С кой беше ви? Сватите ли беше? Абе, кофи, кой сме ги били? Дядски нашо ви били. Но ти кой ми си измисли? Обдуми си написал да е. Кристиан! Ви с Илян ли бяхте филми? Абе, не сме ли ние сега, бе? Не, аз тук ги карам по този списък. Ица. Ти с кой си? С Любо. Митрев. С оператора. Илян Димитров. Аз мислих, че до този да гледам и после, бе. Илян не виж кой бяхте? Комисията? Кристиан ли? Да. Здравко! Да, бе. Дърпай. Мага и дърпай. Здравко. Това са Здравко и Рейсинг. Здравко с Рейс. С Мишо е, да. Тук трябваше. Трябва да вижте ги може. Мене Ако да седнеш първо.
Значи дикте. На кирето ферито върви вас на тези. Да, бат Бойко не е от Асено. Разрязахме заради Мария, защото ще... Ще ой на сушена риба. Не, ще посеви живар. Трябваше вътре да е листчето в яйцето. Тя ще са такова, бе. Тя ще се хидрира, бе. Така всеки гледа. Той Теодор видя какво от Само погледна в кофата и И за това няма никакво. каквото и да е, само то да съдни да подължи. Нарян и Митко. Пръхни си в газа. Не. Дай аз да ги държа тук едно шалте. Отзад напред. Аз колко? Теги сега. Не гледай, бяга. Да ще ходиш. Ходиш ли? Това ли? Сега го ще съм. Чакай да се няма. Момчета, айде, разтука. Хайде, успех! Хайде, довиждане! Иво! До година! Ей, пробрали ги, бе! 13. Обръстали се! Не, между другото 13 е много добра това. Пробката. За сравнение. В калта ли е върху? Много хубаво месо. Не, аз видях, че не е на църква. Теги! Още го, че ще избере. Моя не си призай, точно като Ян! Аз не съм. Абе, с колите ли стигаме до това? Алкополик. Дако! Васко ли? Няма страшно. Ще дам къде. Бърка е по-добре. Усещам нотка на завист. Китайчета си да купуваме. Машина. Добре. Не, седи много. Абе, аз съм 11 ли бе? Ворката! Орката! Ворката! Не, моля да се жи Абе, кога ще плащаме? Сагай, ще ги опрем. Аз моите ги оставих там. Абе, чакайте малко. Заявно съм там. Слушайко, латка е, Джони. Кой е? Ония работи да ти са 27 лева, ще запала върта. Кой е? Всичко по 27. Няма всичко. Те се обадих специално. Защото ще има липса. Има липса. Значи липса. Сартек са карбоновите.
Айде, последни. Димитър Карванов. Више! Фишер. Знаеш кош? Димитър Величков. Той дойде ли това? Ивчука, бе, стръгнали, бе. Него Димитър ми постави. Мите, маме. Мите, ти на Барле, бе, ба. Не, това е новата колекция. Ще мама, Работата е страшна. Едно ли, бе? Той е много голямо, бе. Петър Василев. Откъде да знам? Какво трябва друг? Его едното, сега ще виж къде е едно. Тя че хванаш на паса. Ейс. Това е едно. Кире. 12 ли си, ба? Асли. О, стояче. Не, 13. Айде, бе, стиги папа. Трябва тъпа, бе. От друга страна давам, от тая... Браво. Аз ли съм едно? Да ти кажа един път на две. Айде, бе, дай. А чакай, бе, какво теглиш ти, бе? Служебно. Защо ти? Защото се чудите. 15. Браво, Яво, ти си етапа! Като за табел отдавна. Абе, пак ще ми тровиш атмосферата, бе. Ай, сега така ти сега да ходим с парите? Без пари. Парите какво ще ги Яно, това път много ги са белешни, не знаеш. Ако искате сега... Само да свършим съжаление. Аз трябва. Значи аз там 5 лева 30 тапа ли? Следващия е Костадин. Коце! 29. Браво! Чекай. Браво! 31. Това е майна, поне няма мъкнен багаж. Мисля, че сам е. Къде е първи номер? Тук е първи. 21. Цецо! Аз ли съм? Мицо, кой е на ми така са опорник? 28. 28. Константин. Кой е следващи? Цеци. Добре, малото е Диан. Краси. Кой е? Жорка. Жорка да. Айде, бе, Жорка. Здравко, Слайдер. Какво мислиш? 29. Това оставяме ли ги или? Кирито, оставай. И пускай. 27. След това е... Банка. Банка. Зобе Кире. Без да гледаш, Петър. Не. 28. Его. 28. Абе, не знам се през един брой Кире. Аз съм 20. Да. Не, искам 28. 17. 17. Красимир, къси? Сърце, кой е на ми така са опорник? Кой е на ми така са опорник? Той Красимир Асенов. той го нямаме това. Не, бе, казах, че той е Красимир Асенов. 24. Красимир Асенов тук ли? Ице, пише Дия и Кирец. Отбор ще ми се обадиш ли? Да, ще ми се обадиш. Дия. Разбира се, 10 дърпам. Мите!
Сега ли че плащаме? Сега после сета. Калин. Чакай малко. За малко ще трябва да стегла 28. Малки, къде стигли? Чакай, Илян не сме. 8 добия стеглени. 9, а ти пече близо стря. Цеци. Цецо! Цецо! Какво? Ница за Теди. Калин на тебе. Чакай да запомня колко ме вече тук не може. Да, спаде, Запиша на ръката в химикал. 19. Аре, бат Бойко! Няма бил на барите. Най-близко живееш. Аз и така додавате пари. Бил на барите. Само секунда да... Лицо! Чакай малко. Добре, чакай. Чакай да свършим с Жиро. Красимир Асенов. Няма украс. Литвам, че са... Розовите очила на кой са? Но не е дошъл смисъл, не знам, аз му няма и телефон. Той сам ли пътува? Любчо Митрев. Не е имал горе. Той снима човек, ето го. А брат ми Пари обохата. остави, нали? Остави пари. Любо Митрев и Петю. 22. И пари даде. Пак ще го заградил. Ами Красимир Асенов, взем да го изтеглим. Ма да, бай ме го стегли за краси какво остане. Това ли си недоволен, бе? 7. 26. Няма да го говориш днес, Доведе ли си пак? 26 и предното 18. Оттам Цецо от тук. Я ме отбележи. Чакай. Валя за стране. За Ганкиното. За Ганкиното. Това ли те е билет? Ако искаш кава ли си Ецо, аз моята риба по две тогава. Не бе, той има един пацо, има на резерва. Пацо не пацо. Его пацо тук. Да ми дай. Аз ще му дам фидер, ако няма. Аз ще го не. Теб сме те изтеглили. Сега ще кажа. Бойко Николов, сектор Б 17. Ти си тапа, бе. Аз съм в другия сектор. Ще го дам мен сега, ще го изкажа. Дай ми пари, бе. Мариан за да даде пари. 55 лева ми дай. Ой, я вие платил за мен. Чакай се, коцето. Краско! Мицето е 15 си номер в А сектор. Сам да дойдеш с кола. Аз участвам. Ето ти моята такса. Здрав клуб. И аз давам. Значи Бошката ни е платил Кристиян, Ивайло, Наско. Вика, аз съм платил за тебе, си излагам тук. Кой си 50 лева? Да. Второ място ли си? Къде сте места? Написани ли са? Ама ако сме много далече, добре ти ще минеш да го пърлиш. Кое? Притишно. Я беше да ти го оставя. Всеко остава. Да. Има ли ги написани местата? Да, има колчета забити с номерата. Първият е Мариан. Мариан.